Минаха 2 години от преселването на Регал и Ета при Генът. Продължиха успешните опити в биолабораторията, в резултат на което в резервата навсякъде можеше да се срещнат разнообразни заври. Генът издейства от съвета на 7-те да му бъдат отпуснати всякакъв род огнестрелни оръжия, но избягваше да иска ядрено въоръжение, поради опасност от непредвидени инциденти. С оглед важността на неговите опити, шефът на генетичната лаборатория имаше право на абсолютен достъп до всички оръжейни арсенали. Притежаваше специален пропуск, с какъвто бяха снабдени само участниците от Висшия съвет, с оглед осигуряване защитата на жречесекото и технократското съсловие. Положението на вещите ставаше от ден на ден все по-лошо. Властите преследваха ожесточено всяка проява на бунтовно настроение и много от смъртните присъди се изпълняваха на място, без да стигат до истински съд и правосъдие. Водачът на съзаклятието, Сегал, централизира здраво ядро във всички нелегални вещеви организации, и беше необходима само някаква малка искра, за да избухне отдавна подготвеното въстание. И тя не закъсня. В промишления град Пуерта, на 100 километра от Соуса, се намираше гигантският оръжеен комплекс на Атлантида, където се произвеждаха най-разнообразни и модерни нападателни оръжия. По време на една нощна смяна, стана малка авария, но с опасност от верижно протичащи след нея серия от повреди, които можеха да доведат до пробив в реактора. Вещевият екип се справи с проблема, но с цената на 2 човешки жертви. Вместо да оцени самоотвържената работа на нощната смяна, надзирателят Ринат обвини един работник в саботаж и при избухналата свада извади искромета и застреля опонентите си на място. В завързалата се схватка на помощ му се притекоха колеги надзиратели и в цеха се разрази истинско сражение. Разгневените работници разбиха склада за готова продукция, въоръжиха се и обърнаха изхода от схватката в своя полза. Бунтът избухна. За няколкото оставащи часа от нощта, вещите завладяха целия оръжеен комплекс и се оказаха притежатели на огромни количества от така необходимото им оръжие. Новината за въстанието се разпространи мълниеносно из цяла Атлантида. Огромен брой вещи се насочиха към комплекса, въоръжиха се и за изключително кратък срок от време, въстаниците разполагаха с голяма армия, добре въоръжена и екипирана. Разразиха се сражения с военните, а много сгради и учреждения бяха опожарени от разярените бунтовници. Стълкновенията станаха ежедневни и размириците обхващаха с всеки изминал ден нови селища и територии. Сериозно постижение бе завладяването на рододобивните мини, където по принцип бяха струпани голям брой вещи. Въпреки голямата отдалеченост и самостоятелност на биорезервата и там събитията се следяха с тревога. Това в още по-голяма степен важеше за Регал, който се чувстваше виновен, че стои на страна и не помага на събратята си. Започна да крои планове и съзнавайки каква голяма сила са заврите, замисли да ги използва за още по-голямо дестабилизиране на атлантската прогнила държава. Когато сподели плановете си Сета, тя възрази на искането му да го подкрепи с мотива, че са поели задължение да поддържат линията на Генът и не трябва да имат тайни от него. Решавайки, че не може повече да има доверие, Регал премълча и започна самостоятелна подготовка на операцията си. Замисълът му беше свързан с човекозаврите, чиято будност и интелигентност, подплатени с използването на огнестрелно оръжие, щеше да ги превърне в решаваща сила при така очерталата се сложна ситуация. Още повече, че по неизвестна за ръководството причина, броят им се увеличаваше много повече, отколкото бяха според плановете на биолабораторията. Генът беше разтревожен от последният факт и предположи, че те са си основали скрити леговища в резервата, където снасят яйца и в скоро време ще се очаква бум на популацията им. От друга страна, успокояващо беше пълното подчинение, което хомозаврите демонстрираха пред него. Истината бе, че новото тайно поколение се обучаваше от лабораторните им събратя, при това с голяма лекота, а еднаквостта във външния им вид ги правеше неразличими, трудно поддаващ се на идентифициране. И лабораторните заври и новите бяха изключително издръжливи на дълги преходи, скокове от дървета или във вода, катерене по външно непреодолими прегради и какво ли не друго, плюс умело боравене с огнестрелно оръжие. Тоест, може ли да понесат без проблеми всяко натоварване при обучението си в резервата? Освен това, те като че ли имаха свой език, прилаган само между заврите и най-вече с птеранодоните. Дружбата между хомозаврите и птеранодоните бе толкова голяма, че често ги засичаха да летят заедно,
като летец и въздухолет в цирково представление. Това като спектакъл бе забавно, но човек би настръхнал от опасните действия и възможни поражения, които биха могли да направят, ако са ръководени от злонамерена ръка и личност. Точно такава беше идеята на Регал. Да сформира нападателен отряд от такива безшумни и перфектни бойци, за да помогне на възстаналите си събратя. По тази причина той увеличаваше контактите си с двата вида заври, грижеше се денонощно за тях и животните започнаха да го предпочитат като гледач, в сравнение с другите гледачи от генатовия екип. Във връзка с комуникациите, хомозаврите прилагаха система, съставена от шефа на биолабораторията и вече бяха в състояние да разговарят с надзирателите. Отделно от другата заврова способност за връзка, която те прилагаха с събратята си. Самият Регал също положи максимални усилия за да овладее тези два езика. Една вечер Регал се промъкна в пещера населявана от хомозаври, която само той познаваше, носейки със себе си куп лакомства, закупени предварително за целта. В същото време държеше и един вързоп, пакетиран и увит с зебло, за да не привлича вниманието. В пещерата намери голяма група хомозаври, с които се бе уговорил предварително, че ще ги посети и на гости. След краткото пиршество той извади скритите оръжия от вързопа и каза, че ще проведат нощно обучение и стрелба по случайни цели, както и че ще направят оглед на казармите в Соуса. Хомозаврите харесаха идеята и започнаха да подсвиркват призивно на птеранодоните, които не закъсняха да долетят. Техният брой също се бе увеличил на базата на снесени яйца извън територията на резервата. Регал носеше 10 автоматични изкромета. Той запази един за себе си и раздаде останалите на хомозаври, с които беше работил най-много. Така всеки от сформираната десетка възседна по един от огромните птеранодони и полетяха към Соуса. Какво последва, се вижда от думите на медиите, отразили събитието. Престижният ежедневник Сириус помести на първа страница впечатляващо съобщение: дяволски летящи чудовища върхлетяха вчера през нощта казармите в Соуса и град Ридъл. Жертвите са повече от 20-тина, а има и много ранени. Страхът от безшумните налети бе толкова голям, че принуди всички военни постове да се изпокрият в сградите. От този ден нататък, всяка нощ следваха нападения и жертвите на терора се увеличаваха прогресивно, а по-лошото бе, че се увеличаваше и броят на нападателите. В столицата и околните селища цареше смразяващ съзнанието страх. Предмет на атаки бяха не само армията, но имаше доста пострадали и сред цивилното население. Генът бързо разбра кой стои зад нощните нападения и се опита да въведе някакъв порядък. Той самият също имаше за какво да си връща на праведните, но не искаше да страдат невинни хора. Регал беше отстранен от резервата, но нападенията бяха допаднали на кръвожадните човекозаври и те продължиха нощните си излети. Силата, която им даваше оръжието, насилието и властта, с която започнаха да разполагат, ги възбуждаше и опияняваше. Основната част от хомозаврите и птеранодоните се изселиха от резервата в околните гористи възвишения и продължиха нашествията си без да се съобразяват с никакви правила, нито кой е брат и кой е враг. Само работещите в резервата бяха застраховани благодарение на генатовите неутрализатори. И там цареше измамен мир и спокойствие, защото всяка завърска твар, попаднала в обсега на ултразвуковото им излъчване, можеше да бъде проконтролирана. Една вечер Генът остана до късно в лабораторията. Потъна в размишления как да овладее изпуснатата от контрол ситуация. Умората го сломи и той заспа на любимото бюро, подпрял глава с ръка. Ета, която между другите си функции беше поела и почистването на кабинета му, надникна да види дали не е забравено осветлението. Отварянето на вратата не го събуди. Тя се приближи до бюрото и ласкаво го повика. Той повдигна глава, но още оборен от дрямката не можа да я познае. Женският и силует извика друга асоциация и му се стори, че пред него е застанала Летиция. Усмивка озари гротескно изкривеното му от катастрофата лице и то грейна с нова светлина. Гърдите му се повдигаха развълнувано и атлетичното тяло се напрегна в трепетен зов. Ета отдавна го харесваше и усмивката му я окуражи да се доближи до него. Протегна ръка и ласкаво докосна кадравата му порава коса, осеяна с сребърни нишки. Ген все още полусане не привлече и тя с жар целуна устните му. Като че ли електрическа искра премина през пламтящото му тяло. Генът те притисна към себе си и широко отвори очи.
Видението на Летиция изчезна. Той видя, че държи в прегръдките си развълнуваната Ета. Тежка въждишка се изтръгна от гърдите на Ген и чертите му се вкамениха. Леко и внимателно той отстрани Ета от себе си и промълви: трябва да ме извиниш, но сега не мога дори да се помръдна, защото трудно забравим образ и спомен са пред мен. Остави ме сам, моля те, може би друг път ще ти отвърна по подобаващ начин. След 2 нощи, през които Ета въобще не можа да заспи, тя се реши да го потърси и почука на спалнята му. Часове по-късно, лежаща в прегръдките му, тя учудено питаше сетивата си. Преди него бе познавала много мъже, но такъв вулкан не бе срещала. Тялото му участваше в любенето с бурна страст, от която личеше, че отдавна не е бил с жена, но съзнанието му беше постоянно другаде. Женският инстинкт й подсказа да не го разпитва. Може би някога ледът ще се разтопи и тя би могла да измести онази другата, която владееше така властно съзнанието му. Въпреки всичко, Ета беше много щастлива, защото дори и малкото ласки, които получаваше, бяха изключително вълнуващи, защото вече бе разбрала каква едновременно сърдечна и титанична натура се криеше зад привидно суровия му изглед. Съветът на 7-те отправи покана до Генът за извънредно заседание с оглед вземане на оздравителни мерки срещу двата фронта, на които воюваха. Той се поколеба дали да изложи пред тях истината за човекозаврите, но в крайна сметка реши да премълчи. Пък и висшата каста си го заслужаваше. Малцина от тях го подкрепиха в голямото нещастие, което преживя и едва оживя. Съветът реши да изпрати куриери и пълномощници във всички посоки и най-вече в Лемурия и Индигения за евентуална емиграция там, както и да поиска помощ и ефикасно средство за борба срещу все по-нарастващия брой на опасни за човека чудовища в Атлантида. Същевременно привикаха в Соуса наместниците на засегнатите провинции в страната, за обединяване и координиране на усилията срещу размирниците. В интерес на истината нямаше кътче от Атлантския материк, където да не бе проникнала заразата от бунта и недоволството на вещите. А в същото време, нашествието на заврите нарастваше и повсеместно се увеличаваше. Броят им се увеличаваше застрашително и нямаше да е далеч момента, когато щяха да се превърнат в решаваща сила и заплаха за живота на всеки атлантски жител. Дяволските двойки, хомозаври и птеранодони, тероризираха всичко, което им попаднеше без територията на биорезервата. Двете непримирими групи, висшата каста и вещите, не желаеха да обединят усилията си в борбата против нашествието на динозаврите. И от това хаосът и бъркотията стигаха до абсурден градус.